Здравейте, аз съм Мартин и почваме с новите епизоди, както съобщих. С мен е Lobster 57, чакаме го да направи на някакви работи. Зависно ще спра клипа и когато се напиша паролата ще вляза. Върнах се. Дано се нямам затруднения. Дано да нямаме. Ето къщата ми. Ще ме направя. Камък, разни покуци. 4 минерал. Искам да слагам това. В този чест съм сложил други работи, по-яки. И ще ви покажа кои са. Ето, 9 диаманта, 8 желязо, камък, смарт, диамантини блокове съм си правил, лазурит, златни купчета. И обаче не дойде сега едно на ума. Ще дойда тук, ще взема тест тук. И те злоти тук, и те май само мрути там. Чакайте, книжката ми е по-такова. Сега аз трябва да сложа 36 книга, колкото стана. Айрон. 60 такова. И ще сложи дървената кирка. Ще я използвам. Както, ето вижте как съм си такива бронз, защита 1, 2, 3, 4, както да е. И също съм си направил библиотека. Ето я. Тук и те бъркаш и си енчантнеш. Аз съм там 16 левел. Искам да си енчант, ако да си енчант. Няма да стане. Просто не да енчантвам се. Ще да копам. What? Чакайте да копаме малко. Капалня. Този клип няма да е много дълъг, освен да е 5-6 минути най-много. И въобще не знам, ще подяват да се обадя. Няма отварям скайп. Избях се енергия очи, виж, бяха нападнали къщата. Някой пък не мога да бъркат частите хлябото. И тук нещо да е изядено. И те роди, че тук е изядени. Някой ги такова. Така, поразвани левеля, както левела пък аз левеля, както виждате, ще стане 20 левела сега малко. Някой пише и това ще спера пауза. 188. Ето тук съм с Lobster. На сервърът започва 188, ти го знаеш.
Макар съм станал 20 ниво. Много копах тук. След епизода ще искаш ли да атакуваме малко, да си поджиткаме пак да... Но когато... Аз искам малко да направя нещо на... Няма. А? Когато няма, искам да тъкам няма. Че аз ще снимам още 2-3 клипа. Ако епизода ще прави, Ама аз сега правя втори епизод, мисля, че трябва да е. Ние правихме от Dirty Play, мисля, че е един. Ще проверя после. Нека хората да пишат в коментарите, аз не знам. Не помня. Аз ще го видя оня клип, дали сме го правили. Чакайте. Чакайте, че пълна. Чакай да затворя скайпа, че тук... Аз ще си дам скайпа в описанието. Това да го дам ли? И че не изправиха нагоре, брат. И диаманти, Анди! Да ви аз бъда. съм 25 лева, което сигурно 40-50. Вземи са диамантите, бе. Стана 25 лева. Клипа стана от 7 минути, май ще го превършвам. Мартине, пак ли на то играеш, бе? И това беше от мен. Дано да ви харесал.